Какво? В ефир сме? Колеги, излагаме се! Здравейте всички, казвам се Милен Митков и започва рубриката ми въпроси и отговори. Това видео е посветено на Даниел Цветанов, тъй като въпросите в днешната рубрика са негови. Преди да продължим към съществената част, да ви кажа, че това е one-shot версия на видеото, където всичко е заснето на един кадър и няма да има обработка, нито никакви визуални или саунд ефекти. Та да преминем към съществената част, а именно въпросите на Даниел Цветанов. Първият въпрос на Даниел Цветанов е: какви основни културни или обществени фактори допринасят за тенденцията на сатира на религиите, включително християнството? Това е доста дълбок въпрос и е много така спекулативен, с много различни мнения, но в случая аз ще изкажа моето мнение. И моето мнение като цяло за религиите е, че те са успяли да обхванат много голяма част от нашето подсъзнателно хората са предразположени да вярват в нещо, тъй като двата основни фундамента на човешката психика е страх и вяра. И самата религия обхваща и двата. И това, което мисля аз е, че религиите като цяло са интерпретация на събития, които са случили много назад във времето. И по някакъв начин хората, които са били свидетели, са успели по някакъв техен си начин да запишат тези събития и тези събития се интерпретират и пренаписват във времето. И според мен във всяка една интерпретация има неверности, или липса на информация, които се доизмислят от хората и се оформя така, че да им бъде... Фактически те са използвали нуждата на човек да вярва в нещо и страха, който има самият човек за съществото си. Като цяло страхуваме се от много неща. Да не умрем, страхуваме се да не останем сами. Имаме много страхове. Страха е като сигнал вътре в нас и този сигнал има в самия страх към нещо е заложено решението на този страх. Ако те е страх да се удавиш, не отиваш да плуваш сам. Ако те е страх от бързи скорости и от някакво ПТП, караш леко и така ги избягваш. Ако те е страх от мечки, не ходиш в гората и така нататък. Самият страх е нещо, което е сигнал за някаква опасност и в самия сигнал има заложено подсказване как да се справиш с тази заплаха. Страхът не е нещо лошо, но трябва да се наглежда и да се прави равносметка дали дадения страх е рационален или ирационален. Защото понякога може този страх да се превърне в някаква неосъзната фобия и леко по леко да отключи и други страхове и психиката да започва да се уврежда по този начин. Та ние имаме страх и вяра. Вярата. Ти може ли да имаш надежда, че нещо хубаво ще се случи, ако нямаш вяра? Ти трябва да вярваш, че нещо ще се случи добро, че заслужаваш нещо добро да се случи и това да ти даде надежда, че ще се оправят нещата и така нататък и да започнеш да работиш по въпроса. Значи ти ако нямаш вяра, значи почва назад да изчезва надеждата, оттам започва, като няма надежда, няма и смисъл да се бориш и така леко по леко умира самата личност. Затова вярата е също ключов елемент. Вярата те бута напред с делата си да разкриваш нови хоризонти,
А страхът е сигнала, който постоянно те пази. Ти казва, тук има опасност, там има опасност, мисли за това, мисли за това, пази си гърба, трето, пето. Така че това са двата фундамента на човешката психика. И религията ги обхваща и двата с идеологията си за доброто, за лошото, за самата религия отключва представата за висша сила, която е над теб, която може по някакъв начин да контролира и да променя посоката на живота ти. И след това, след като умреш, ти ще имаш някакви взаимоотношения с тази висша сила. Затова има и добро, и зло, различни начини, по които можеш да оправдаваш очаквания на тази висша сила. Във всяка една религия има очаквания. Десете Божии заповеди, всякакви други там закони и така нататък. Религиозни, които ти казват, дават ти някаква рамка как да си водиш живота, за да отидеш на по-добро место, като си отидеш. Или всички религии първо се опитват да ти направят рамка в ежедневието. Някаква ценностна система, която ти да си създадеш, по която да се водиш като компас, за да стигнеш, нали, те отключват и концепта за живот след смъртта, нали, че пребиваването ти на земята е преходно и че след това отиваш на друго място. И така по този начин религиите покриват тези два фундамента и по-скоро, ако изключим самата религия, самият човек запазва тези фундаменти и ако върнеш назад хиляди години при пещерните хора, когато не е имало ислям, не е имало християнство, те също имат по пещерите са запазили ритуали, запазили са снимки на някакви свръх естествени явления, на някакви матриархални същности, които хората са почитали и са давали дарове и въобще смисъл дори без самите религии като вяра, които съществуват днес, хората имат заложени в тях тая връзка към Бог. И хората, които са вярващи, горе-долу са добри хора навсякъде. Без значение в какво вярват. Самата вяра в Бог е направление за личностно развитие и за духовно израстване. Това не трябва да бъде принадлежност, а тип учение, от което ти да намериш най-лесният и най-добрият път, по който да стигнеш към духовното израстване и към личностното развитие. Общо взето религиите са това. Това е една карта, по която те са начертали пътищата, по които се стига до изчистване на душата, изчистване на битието и така нататък. Или общо взето, религиите са според културата и според място, където живееш на света, различен начин, с различни тълкования за някакви висши сили, които определят нашия живот. Значи, ако върнем назад времето, нашите предци са имали също вяра и за това са успели да се запазят и така нататък. Техната вяра обаче е била по-различна, но те също са имали връзка с Бога и с живота като цяло. Не са били просто едни диваци, които са тичали с едни копия и са убивали животни. Та религията толкова е близка с човешката психиката, че човек, когато приеме една религия, той до толкова тясно тя е свързана с неговото лично съществуване психично, че за него изчезването на тая религия, примерно, или усмиването й, би било равно на усмиване на него самият и лична заплаха към личността и към неговите вярвания и убеждения. И тук вече се включва егото на човека и то е с защитни функции. И то почва да казва, той е който се опитва да
по някакъв начин да опровергае моите виждания за света, той е мой враг. И той изповядва друга религия и ти започваш да мразиш тази религия, а не човекът. Нали? И така се започват хората, които имат различни религии, започват да спорят помежду си, чия религия е по-добра и така нататък, и как другите са един вид наши врагове, и за тези, които вярват в дадена религия, другите хора, които вярват в други религии, са неверници, а в същото време всички ние вярваме в една висша сила, която иска да ни направи по-добри хора, да ни подкани, да се развиваме личностно, духовно и така нататък. И едното не трябва да изключва другото. Просто това са като все едно езиците. Значи една религия е един език с една история, която стои зад него. И по този начин ти си успял да стигнеш където си сега. Това е просто интерпретацията на една история. Не може хората да се нападат и да се избиват личности заради вярването не в твоя Бог, а в моя Бог. Обаче тук, за да се стигне до тук, става въпрос, че самото учение е превърнато в нещо друго. В пропагандата, която е извършена върху съзнанията на хората, да ги потопи в религията и самата им личност да бъде изградена около това, те влизат в едно общество, което те трябва да защитават, което трябва да утвърждават. И вече, както примерно в църквите, примерно християнството, имаш протестанство, католицизъм, имаш правоверни, отделно имаш секти, свидетели на Яхова. Всичките тия християнски учения се противопоставят и налагат едно на друго. И това е показателно, нали, че самата вяра не се използва като учение, а се използва като политически инструмент за контрол и манипулация над обществото и разделение най-вече. Ние оттам, това е първият ни разделител. Не толкова нациите, ами вярата е първият разделител между обществата. И за това те имат много голямо влияние, много голям контрол. И затова и толкова много една на друга те се опитват да си пречат и оттам се появяват и подигравките, и нападките, и всякакви други опорки и цялата борба между тези религиозни сили. Ние го виждаме като сатира, защото те едва ли не сами на себе си вадят кирливи ризи и така нататък. Но тази борба е между този кръг от хора, които се опитват да контролират хората с вярванията на хората за по-добър живот и за развитие. Те това го използват, за да си вратат техните схеми и така. И затова и хората започват да губят вяра в религията, не защото не искат да бъдат добри хора, а защото не виждат как учението на това да бъдеш добър човек е свързано с някакви крепости от злато и с някакви супер много богати личности, които да, просто са те са над политиката, над всичко останало с те. И това е много силна... Религията е много силен елемент в света и в живота на хората и както има различни хора и така има и различни представители на тези религии и минават през радикални, нормални, фанатици, всякакви има, които благодарение на които се налага се на хората да търпят подигравки за религията си, но за мен най-важното е човек да бъде човек преди всичко. Преди да имаш религиозна, политическа, национална принадлежност, ти трябва да си изградил връзка между тебе и живота, и между тебе и Вселената, и тогава
На следващ ред да идват и политическите, и духовните ценности. Първо трябва да имаш, да бъдеш добър човек, без значение каква религия си. Ако си първо добър човек, а после част от религия, тогава би било най-здравословно за един човек. Но сатирата е неизбежна, тъй като много голяма част от рекламната дейност на тези религии и на тези учения е антикампания на другите, и за това се стига и до такива шокиращи разкрития и други такива унизителни случки, които съществуват от всяка страна на тези учения. Надявам се този въпрос да съм ти го отговорил. Отплеснах се малко в лични разсъждения, но все пак като цяло идеята е коментара да бъде неподправен. Втори въпрос. Кои са трите основни качества, които трябва да притежава един мъж, за да бъде считан за добродетелен и примерен? Смел, според мен, е първото нещо, което трябва да бъде един мъж. Защото само ако си смел, само ако имаш смелостта да предприемаш действия и след това да носиш последиците и за успеха и за неуспеха, само тогава ти можеш да имаш потенциала да разкриеш това, което е заложено в теб, без да си смел, без да можеш да... Дори не само от към предприемаческа дейност и всякаква друга личностна дейност, но ако примерно си, да речем, примерно си поставен в ситуация, в която трябва да защитиш себе си, да защитиш семейството си или да по някакъв начин убежденията си и нещата, в които вярваш, ако ти си страхливец, това не би ти помогнало много. Трябва да бъдеш смел човек, за да заставаш с мнението си, с идеите си, с убежденията си, да ги отстояваш, нали, цивилизовано. Но когато те нападнат или има риск за личния ти живот или за живота на твоите близки, ти трябва да имаш жертвоготовност. И ако не имаш смелост, тогава ти няма да имаш възможността да помогнеш нито на себе си, нито на близките си, защото ще се сковеш от страх и ще паднеш жертва пръв. Смел, да кажем, че е номер едно. Второто нещо, което мисля, е да бъдеш честен и откровен човек. Да може нещата, които мислиш, да ги казваш. И след това, примерно, като направиш някаква грешка, да имаш очите, да се покажеш, да кажеш, да сгрешил съм. Защото само един човек, само когато си признае грешките, той може наистина да се получи от тях, защото ти като си признаеш грешката, ти поемаш всичката вина и всички последици, които носи тази грешка, и така по този начин ти разбираш истинската цена на тази грешка. И така и успяваш да научиш урока си най-добре. А ако ти лъжеш и се опитваш да скриеш всичко, ти отказваш, не се примиряваш с последиците, които са допринесли твоите действия, и лъжейки хората и опитвайки се да си прикриеш грешките, ти подсъзнателно се превръщаш в жертва, и хората, като загубят доверието си в теб, е много по-трудно да си го... Трябва много повече действия да направиш, за да заслужиш доверието на хората, ако са те разбрали, че си лъжец и че си манипулатор и постоянно се опитваш нещо да прикриеш и не си истински, не си честен. Само един откровен човек може да заслужи уважение. Лъжците не ги уважава абсолютно никой. Дори и семейството ти няма да уважава, ако си лъжец. Може да не си много умен или да не си много, да кажем, развит или нещо, но ако си добър и честен човек, всеки ще те уважава, най-малкото за това. Така че за мен честността и откровеността е на второ качество от всякъде.
И третото, според мен третото е да си трудолюбив. Да не се притесняваш да запретнеш ръкави и да започнеш да действаш за нещата, които мислиш и за които планираш. Ако ти си брилянтен човек, обаче си много мързелив и не си помръдваш пръста да тръгнеш в тази посока, никога няма да стигнеш там, където евентуално можеш да стигнеш. Затова трябва да си трудолюбив и не казвам да работиш много, а да си трудолюбив. Да обичаш това, което правиш, да обичаш идеите си, да обичаш мечтите си и да работиш за тях, все едно си седнал да играеш, защото с твоите действия, с твоя труд материализираш неща, които са съществували в главата ти само. И трябва да обичаш това, което правиш, да бъде забавен, интересен и обучаващ процес във всичко, което правиш. Така че трудолюбив за мен е номер 3. Преминаваме към следващ въпрос и последен. Каква е твоята гледна точка за етичните последици от изневярата в взаимоотношенията? Изневярата, това е доста добър въпрос. Аз си мисля, че изневярата предимно минава през егото и затова и толкова много ни боли, защото егото е нещо, което работи като защитник и по същия начин като страха, той има едни сигнали, които пуска и някакси като човек изпита изневярата, в него има едно такова объркване, защото не само, че той ще знае за тази изневяра, но и другите хора ще знаят за тази изневяра и по някакъв начин това се едно го унижава пред хората, че жена му примерно е била съседи си кой и той си е прибрал и има едно такова усмиване, което се получава неволно от всички хора около този човек и изобщо, особено ако живее в някакво малко населено място, където хората се познават или примерно самия човек е малко по-известен, тогава и повече хора разбират и още по-трудно прави изневярата. Има много различни фактори, които са свързани с изневярата и според мен, тъй като самата изневяра има много голем диапазон от неща, които може да случи. Може да случи нещо, където примерно да отидеш пиян на някакъв купон или примерно под употребата някакви наркотици да легнеш с някоя жена е едно, да си пишеш месеци наред зад гърба на партньора ти и по някакъв начин да уговаряш тайни срещи, да лъжеш, да криеш от него, това вече е съвсем друг тип изневяра. И също така самото разбиране на изневярата е много голям фактор за това как ще се запазят взаимоотношенията след това, след разбирането. Тъй като сега, хипотетично, ако ти направиш някаква грешка и имаш очите да отидеш да кажеш на половинката си, така и така направих, искам да знаеш, не искам да те лъжа, съжалявам за това, което направих, не се гордея с себе си, никога повече няма да се повтори, но искам да ти го кажа, за да не крия от теб. Това е едно. А другото е човекът да разбере само трети лица и да разбере, че зад гърба му се върти някаква игра и то е най-глупавия в целия случай, защото разбира последен. И тогава е много по-тежко, защото тук не говорим за някакъв импулсивен момент на слабост, тук говорим за планирана манипулация, лъжи, откровени в очите, месеци наред, примерно. И това е много по-тежко човек да го приеме и с право, защото тук вече говорим за човека, който примерно е част от живота ти. И ти до този момент ти си виждал
бъдещето си с този човек по един начин и сега разбираш, че ти на този човек не можеш да му имаш доверие, защото той месеци зад гърба ти е въртел най-долнопробните лъжи, най-личната обида, най-личното нараняване ти е причинил и много е относително, но съм сигурен, че общественият фактор, мнението на хората, какво че кажат хората, типичното, според мен това е много голям фактор за приемането на изневярата и за, да речем, според мен е половината от причината човек да не може да продължи да бъде повече със същия човек. Втората половинка е дали човекът е разбрал сам или партньорът му си е признал и нали, все пак това самопризнанието изисква сила на характера, смелост и така нататък. Някои от нещата, които изброихме по-горе, са, нали, съответстват и за жените, не е само за мъжете. И според мен това е общественото мнение и загубата на доверие в човека, защото човек може да сгреши, но самият човек, ако дойде да ти признае, ти запазваш доверието в него, защото самият той е направил самопризнанието с риск да те загуби, примерно. А обратното е вече напълно изгубено доверие, което то е преплетено с дълбоко нараняване, с разочарование, с много неща и просто е много трудно на един човек да преглътне всичките тези неща и да приеме човекът и никога повече и отношенията им няма да бъдат същите. И според мен това е загубата на доверие и предимно. Защото в живот ние имаме нужда от подкрепа, имаме нужда някой да бъде до нас в трудни моменти и така нататък. И затова си избираме партньора да бъде човек, който по някакъв начин да ни подкрепя, а не да ни забива ножове в гърба. И като изгубиш доверието в него, е много трудно. Затова, ако някога човек сгреши, винаги е най-добре да си признае грешката и да поеме последиците за това, и за да не загубва доверието на хората в него. И това е. Мога да бъда джентълмен, мога да бъда олигофрен, мога да бъда където, когато каквото поискам стига, зъби да стискам и нека полека да стана човека, който намира успеха, само когато усети успеха.